много други деца, бях хиперактивен като малък и ми трябваше място, сфера, в която да канализирам тази цялата енергия, това, че не можех да седя на едно място. Проявявах желание да се катеря на скалите на Витоша, в Родопите, по дърветата, навсякъде, където и да съм, по катерушките, както всяко дете като цяло. Но се стигна до там, че се бях вързал с един шал на майка ми в детската градина и учителката ми тогава каза на майка ми да не ми се кара, ами напротив, да ме запише на катерене, защото явно имам интерес към този тип естествено движение за човек. Катеренето е най-голямата част от моето ежедневие. Взема почти цялото ми свободно време извън домашните нужди и времето, което прекарвам в училище. Макар да изглежда, че нямам никакво време, така като се замисля, ценя истински времето, което ми остава свободно и се наслаждавам на миговете почивка по-пълноценно. Затова смятам, че не е коректно човек да се оправдава с това, че няма време, защото винаги може да бъде по-натоварен и съответно при по-добро оптимизиране на ежедневието си, човек може да намери време за всичко. По време на състезание или по време на тренировка съм концентриран изцяло, за да успея, трябва да не мисля за абсолютно нищо. Изчиствам съзнанието си, мисля само за маршрута, само за хватката, която предстои да хвана. Когато започне да става толкова трудно, че ти вече идва ти да се пуснеш, идва ти да се откажеш. И тогава е момента, в който си задавам въпроса колко силно го искам, колко силно искам да хвана следващата хватка, колко силно искам да хвана последната хватка и с нея да спечеля примерно титлата. Трябва да понесеш голямо количество болка, за да стиснеш много яко зъби, когато си изтъркал пръстите до такава степен, че потече кръв от тях. Поне за мен, когато успея да стигна този предел по време на тренировка, макар да нямам повече сили да остана на стената, макар да нямам повече сили да мръдна колкото и да е, обаче успея или дори опитам, тогава тренировката е успешна за мен и тогава удовлетворението на лице. Ако имаше 8-ми ден седмицата, може би щях да правя същото, което правя през останалите 7. Ами именно щях да тренирам. И ако ми останеше случайно време, щях да прекарвам време с семейството си и с приятелите си. Като състезател, за мен материална и финансова блага няма. Правим го за тази свята кауза и това наше разбиране, че все пак, ако се стараем достатъчно, ако дадем всичко от себе си, ще се получи.